Break my lips. Значи, двамата с котрака сега седим и се чудим и самаем. Някаква музика са дни от стадиона Васил Левски. Нали, съответно. И да, факт, да нямах никаква идея за той нещо, но са бичи някаква много странна музика са бичи. И се оказа, че този Ед Ширан бил концерт. Не знам кой е Ширан, май беше някакъв ирландец. Не съм много фен и Тигър по никакъв начин не му е фен и беше много ядосан. Да, за това сега ще трябва да го нахраня, да му сложа ядене, за да може той да се успокои, за да мога и аз да се успокоя. Да.